Мониторът, който ще ви покажем в следващото ревю, е представител на широкообхватното бизнес семейство HP Advantage. За тях е характерно, че са с тънък, широкоекранен дизайн, без живак в състава си, комбиниран с WLED светодиодна подсветка и реална съвместимост с почти всички настолни PC-та. Нека дръпнем завесата и ви покажем малко по-отблизо HP Compact LA2006X. Накратко за дизайна, класически за HP, комбиниращ изчистена визия и здрави некапризни от към цапане материали. Полираните повърхности липсват, ъглите са отсечени. Впечатление ни прави мултифункционалната стойка, която тук е с няколко функции за индивидуализиране. Във височина и хоризонтална или вертикална ротация, като при втората опция можете да постигнете успоредност на повърхността върху която сте го поставили. Така монитора лесно може да се ползва за презентации и други цели. Тук допълнителен спомагател е разширение до 170 градуса ъгъл на хоризонтално и съответно 160 градуса ъгъл на вертикално виждане. Теглото на монитора е малко по-малко от 5,5 кг, а точните му размери, включая стойката, са 48,36 см ширина на 21,13 см дебелина и 31,63 см височина. Иначе дебелината на самият монитор е 4,75 см. Както вече споменахме, LA2006X използва технологията WLED. Той е с диагонал от 20 инча и максимална разделителна способност 1600 към 900 пиксела и предаване на картината в съотношение 16 към 9. След кратко пресмятане откриваме, че нивото на пикселите е 0,277 на мм, което автоматично нарежда монитора на челни позиции по предаване на картината. Разбира се, това не е единствен показател, по който класираме продукта на HP. За контраста можем да кажем, че при стандартна работа неговият коефициент е 1000 към 1, а при динамичен контраст съотношението нараства на 1 милион към 1. Сред характеристиките на LA2006X, които четем в съпътстващата го продуктова информация, отчитаме няколко повече от полезни. Това са антиглеер и антистатично покритие, помощен контролер и богата база от езици, включая български. Макар това да не е особена екстра, защото за HP, както знаем, това е стандарт. Самото свързване с PC е елементарно на принципа Plug and Play. В този ред на мисли по периферията откриваме общо 5 конектора. Това са VGA, DVI-D и DisplayPort, плюс 2 USB хъба от версия 2.0. Като за финал ще кажем, че HP Compact LA2006X консумира средно 26 вата, а при стендбай консумацията е по-малко от 0,5 вата. Цената, на която можете да го намерите към момента на българският пазар, е около 270 лева.